Строителни новини. Трейс пренареждат отново жълтите павета. Дано ги наредят по конец този път. Кмета на Овча купел Ангел Стефанов заяви: улица Народен герой в район Овча купел е вече напълно завършена. Предстои подаването на документи за въвеждане в експлоатация след окончателното завършване на кръстовището при улица Пушкин към район Витоша. Районната администрация продължава да работи усърдно в посока поставянето на допълнителни съоръжения от тип ограничител на скоростта. Легнал полицай. Старата сграда на немското посолство в София се демонтира, парче по парче от Главболгарстрой. Мобилният кран и багерът изпълняват основни задачи по отделяне на армировката от бетона и транспортиране на материалите до специализираната инсталация за рециклиране. Директорът на Метрополитен ЕАД професор Стоян Братоев заяви: над 50% от метротрасето към квартал Хаджи Димитър и квартал Левски е изпълнено. На бъдещата автостанция Изток е предвидено изграждането на интермодален възел, докъдето ще достига и метрото, съобщи професор Стоян Братоев. През 2026 година се очаква в София да пристигнат 8 нови влака за нуждите на столичното метро. Договорът за изработването и доставката е между Столичната община и Шкода и бе подписан на 13 юли 2023 година. Натоварването на метрото през последните години изисква и наличието на по-къси интервали на движение, а това – нови влакове. Именно за това са тези 8 влака. Предстои и нова поръчка за още няколко влака, защото това удължаване не може да се покрие само с тези влакове. От 10-12 влака в началото, сега имаме 52, каза професор Стоян Братоев. ЖП релсите по булевард Вардар се демонтират, за да се изгради зелен линеен парк. През уикенда специален влак с кран и открити вагони вдигна и натовари траверсите в отсечката между булевард Възкресение и малко преди булевард Стамболийски. Линейният парк ще е част от бъдещия зелен ринг на София, в който ще се трансформира старата обиколна ЖП линия на София от гара Пионер до гара Захарна фабрика. Трасето ще се превърне в алеи с пейки, детски площадки и велоалеи. Видео от демонтажа може да видите в YouTube канала Кракс.